Здравейте, драги зрители, аз съм Грейтър и тук с мен е... D4A1. Така, не знам защо го казваш така всеки път. И Еми тук така. снимаме в един сервер за 1.6.4. Как се казваше? А, Някаква скоронка. не, Да. ту, абе, Да, бе, се тая. Къде отиде? Craft Arena PL се казва сервера. И тук сега ще ви покажем един хубав епизод на Minecraft PvP, еди какво си. IP няма да има, разбира, защото сега вече е излезнала най-новата версия на Minecraft 1.7.10 и на кой ли му се играе 1.6.4 и затова IP няма да има. Ето няма ли за по-горни версии? Мъкни. И... Добре. И да започваме сега. Сега дали става ден, добре. Аз ще отида да поразгледам района, какво става в него. И така, това е общо взето. Да минем от тук. О, ще дам скелет. Така, убих го. Само. Не. Чакайте. Извини. Айде бе! Вижте само прекрасното небе. Чакайте. Вижте. Вижте! Така. Така. Ей. Бе, къде не отиде, бе? Влизаш ли, бе, брат? Какво? За това, дето говорихме преди малко. Кое не си сещам? Не, аз мога споко. А можеш ли да добавиш? За какво да добавим? Ами аз. Мен, Иво. Обади се влезна, дядь. Е, това се казва приказка. Добре. Е, така си изно. Чакай малко. Ма ако някой ме напади, му уби. Ето така се изнудват хора. Чук. Христо, чу ли ма сега какво казах? Какво? Добре. Да, чук, споко. Да заглуша ли звука? Да. Хубаво. Кой ли му се слуша глупостите на оня? Добре. Бакъщата. Ебам се много яка. Ма сега ще видя какво има вътре. What the fuck? What the fuck? Oh my god. Got my. Сега тук ако някакъв за диамантена броня ма срещне. Привате. Змачевти. Чеп. Ба. Добре, отивам си в къщата. Сега тук ако взема да падна. Ще ги нацеля ли? От да. Аз съм Тарзан. О, ти ли бе? И сега ще видиш.
Добре, че вече взех постижението ловец на глави. Убих един крипър, плюс един скелет, плюс едно мини кромби. This one then from B. Не казвайте, че ще направя това. Нощника. Убия! Исо, Христо, тук ли си, бате? Изпитайте още да направих така, за да може никой да не влиза в къщата. Колко сърце ли става? Христо, пусни си микрофона да те чуя какво правиш. Те се слуша. Мога само отварям. Христо, Да. видя ли нещо? Видях, но той трябваше да не строим къщата, трябваше... нали си спомняш как беше? Да бе, той може като си строил къщата. Добре, хубаво. Пак се го сгуша. Аре, да бе. Ама слез долу, чу ли? Аре бе, човек, влези в сървъра. Христо. Пак ли му изчезна на той? Да. Чакай, още гледам. Колко години е това клипче, бе? Добре, аз ще да разуча още една къща. Хора, добре, ще направя нов епизод. Аз бях Грейтър. Абонирайте се, дайте положителен мод за клипа и чао.